Казвам, че съм боксер, никой не вярва. А пък у нея, дето големите ръце, само тъй правя на тях. Тук на главата и падат, повече не стават, ги вкарвам в кома. Много добре знаете как го вкарвам в кома в Бургашкия затвор, Старозагорския затвор и Черногорския затвор и в Пазарджик затвора. Познавате ма кой съм много добре, а сами показвате ръце в ръце. Абе, ей! 96-97 правях направо, котки ставахте на ръцете ми. Котки! Е, къде е батко? Гледай само рамо, рамо! Това е секси, секси, секси! Зато и женските умират за мен, макар че имам чумени за мен.